Да. Добре. Жан-Пол Дидие Лоран. Трябва да кажем, че самата история на този автор е като коледно-новогодишна приказка на сбъдването на мечтите. Жан-Пол Дидие Лоран е скромен служител в един мобилен оператор в едно малко градче далече в северо-источна Франция, където се е върнал след като завърши висшето си образование. Но винаги е искал да пише, започва да пише новели, печели конкурси. Те са малко любителски конкурси, макар че има и международни награди. Но когато написва първия си роман "Четецът от влака в 6:27", изведнъж се случва чудо. Още преди романа да е излязъл, започват да валят поръчки от книжарниците, започват да валят запитвания от чужди издателства, в различни страни се провеждат търгове за правата на неговата книга и така, когато този роман излиза, той се превръща в една много приятна изненада за читателите във Франция, където събира бързо близо 300 000 тираж, и за читателите в още близо 30 страни. И за мен беше също огромно удоволствие да се заема с превода на тази книга. Защо предизвиква такъв интерес? С необичайния си, вълнуващ, привличащ сюжет. Четецът е един млад човек, самотен, всъщност вече 36 годишен, който живее сам със своята златна рибка. Всяка сутрин чака влака, крайградския влак в 6:27, за да отиде на работа. А когато се качи във влака, вади от чантата си листчета, отделни листчета от различни книги и започва да ги чете на глас. Обикновено в този влак пътуват едни и същи хора, които отиват на работа по това време, и те вече гледат да дойдат в този вагон, за да слушат какво ще им прочете днес четецът от влака в 6:27. Така започва тази книга. Съгласете се, че е изключително интригуващо. По-нататък се оказва, че той работи в една фабрика, където гигантска машина унищожава книги. И тези листчета са спасени от него от недрата на машината. Книгата е кратка, чете се много леко, много увлекателно. Няма да я разказвам сега цялата. Той има изключително колоритни колеги и приятели в тази фабрика. Има проклет началник. Един от колегите му говори само в александрини, в 12-стъпен стих. Това беше голямо предизвикателство да преведа неговите речи. И така, до деня, в който намира една флашка с текстове в този влак. Тази флашка се оказват записките на едно момиче, което работи в голяма обществена тоалетна в търговски център. Но те са изпълнени с поезия, изпълнени с хумор, и нашият герой решава, че трябва да открие това момиче. Той е вече влюбен в него. Това е историята в тази книга. Търсенето на двама млади с помощта на техните приятели и история, която наистина трогва, вълнува и се чете с усмивка на всяка страница.